Здравейте, вие отново сте с Inglourious Cunts, изключителните кънтове, които са направо ми вдигат нервите. Отново са тук в студиото на Киров High End. Този път сме ви подготвили нова, много роботик тема, в която ще си говорим с Димитър Дринов, Благо Иванов и Влади Апостолов. Здравейте и на тримата. Здрасти. Хало. Как се чувствате? Горе-долу. Супер. Така. Супер, не ме интересува. Аз само не разбрах как точно се вдигат нерви. Много кеф. Така. Ще го изнериме за 30. Откъде може да започнем? Откъде може да започнем за роботите в киното? Нека да почнем от... Според мен, за да почнем с роботите в киното, по-скоро трябва да почнем с роботите по принцип, къде идва цялата тема за изкуствения човек, този тип, нали, неща, защото реално първите роботи в киното са точно толкова роботи, колкото са първите роботи в митологията и литературата. С Карл Чапек. Аз мисля, че Чапек, почнем с филма. Чапек са вече роботи. Аз ти говоря за неща тип голем, еврейския, нали, мит и примерно изкуствения човек. Добре, окей, файн. Да, дори Франкенщайн намери Шели в известен смисъл и някаква форма на... Пак от нали, не жив човек правиш, нали, нещо, което не жива материя прави жива материя и тя ти е подчинена и темата за създанието, създателя. И после вече, да, разбира се, Чапе, който и изковава думата робот. Която е славянска. Идва от работя. Кой е първият робот в киното? В киното? Да. Не знам, ние знаеме кой помним. Вижте екрана, какво даде. Аз съм сигурен, че той е първият, но със сигурност е... Метрополис, между другото, е филм, който след него нищо не е казано повече по темата. Тази сцена с преобразяването е и до ден днешен някой се чуват как е правено. Не знам дали сте гледали с едни въртящи такива светещи топки, дето и ги въртат. Господин Дринов, вие гледали сте филма? Метрополис? Не, аз черно-бяло и няма кино. Не, тата не всичко отгоре с музика на Куин, това е... Гледа ли си тази версия? Да, Отцветената версия, гледа ли си? Отцветената в жълто, да кажем, по-скоро виолетово някакво беше. Проблема на Метрополис е, че много краде от пети елемент. Да, да, да. Супер много. Мисля, че това е, те са много свързани. Това е, щях да се фърна с една тема с Тери Прачет, между другото. Дайте по същество. Тери Прачет. Не, проблема на Метрополис, че краде от купона на младите, които отиват на Метрополис, с техна музика. Има, между другото, не лоша азиатска Метрополис, но много се отклоним. Нека да кажа аз пък за Метрополис, защото тук сега Благой ще почне да спори. Метрополис също не измисля топлата вода. Не знам дали като робот за първи път се появява там, обаче като теми, идеи за лудия учен, за противопоставяне на кастите и такива неща, не са нови. Просто ги прави по един прекрасен начин, визуално, като наратив също и естествено е останал в историята с това. В киното е иновативен, в повечето от нещата, които казваш, но наистина темите вътре са архетипните, са стари. Да. Това беше продължение на нашата тема зад кадър, в която обсъждахме, че реално погледнато нищо оригинално няма в днешното кино. Да, въпросът е начинът, по който ще го покажеш. Фриц Ланг измисля филмовия език на немски експресивно. Фриц Ланг реално е вече нали, залеза на експресионизма. Хорър, между другото, жанровото кино го прави. Жанровото кино тръгва се на експресионизма, да. Но кабинета не е точно, той е малко като предренесанса. Да, лесен пример е за да се илюстрира една такава идея. Да, спор няма. Добре, любим филм тогава. Кой е любимият филм? С роботи? Да. Ето един мой любим филм с роботи, който... Е много честен пример. Робокоп е малко като Вейдър, в смисъл, че не е... По-скоро е машина, поддържаща нещо останало човешко. Защото знам, че вчера гледахте Чапи и може да го... Не беше вчера, беше при няколко седмици. Така ли? Да. Не, при... Ай. Средата на месеца. Вчера пак. Сякаш беше вчера. Сякаш беше вчера и има доста неща от Робокоп, не мислите ли? Чапи имаше... Какво за Робокоп? Чапи имаше много Робокоп. Това е вярно. Адски много Робокоп. И не говоря за дизайна на Ed 209. Това беше от лошите неща, в които приличат на Робокоп. Аз с ръка на сърцето ще кажа, че изпитвам... Пеле. Аз го изключих. Ще си призная, мога да ме оплюете, обаче смятам, че новият Робокоп имаше повече качества от Чапи, като теми и идеи. По-адекватно бяха представени. По-добре беше изграден тонално, по-съсредоточен, не беше чак толкова разхвърлен. Според мен Чапи беше, не знаеше какъв филм е, дали ще е детски, дали ще е някакъв постаполитичен sci-fi, не знаеше дали ще е филм за самоосъзнаването, дали ще е роботски.
Аз така смятам. Това стана дума. Всъщност Елизиум е по-малко слаб от Чапи, според мен, но с много по-малко интересни идеи вътре. И Чапи, по-елементарно представи. Да, Чапи... За мен Елизиум беше разочарование голямо. Разочарование? Аз не смятам, че... Той за самия режисьор е разочарование. Да, самия режисьор, да. Това е вярно. Това да си го плюеш после. Едно е да си признаеш, че... си направя една-две грешки. Да, бих го направил по-добре, тук бих пипнал. Ама излезеш и да кажеш, не струваше и аз съм по-добър, какво беше, по дизайн, пък сценария го заебах. Ми изглежда тъпо. Не знам, собствено. Не искам Максим да си защитава собственото произведение с зъби и ногти. Ти май го сънуваш обаче. Всеки ден. Максим Бокамп, да. Просто да не си чак. Това е съвсем отделна малка подтема, ти като нали, разтвори раната на българското кино. Въпреки, че то по никакъв начин не е разгърнало темата и наратива за роботите, все пак са свързани, защото по 90% от актьорските изпълнения в българското кино са като дело на роботи. Знаеш кой български филм има роботи? Или както би казал ти, актьорчетата. Са като роботчета. Нали няма да е секс партия Бридж. В 13-та годеница на принца има роботи. Това са наноботи на български кино. Той даже един го телепортира, Павел Попанов го телепортира в бъдещето, където се върна с топката. Този филм е жесток, аз го обожавам. Просто за какъв брутален робот се сетих от Гора, турския филм, където... Ние сме истински българи на турски. Сериозно е, ще го... Слиза той якия там, в смисъл лошия по-скоро, с неговия робот, който нещо като аналог на C-3PO и отидоха в Анадола, където... Не казвай, че този филм ти е смешен. Смешен е първия, гора е значи, много добре. Турски робот не е правил дюнери. Човек. И отидоха такива... Те затова мразиха земляните, защото слезаха на земята и отидоха и почнаха да махат там на един, който си пасеше магарето. И изведнъж он я стана, подгони ги, при което настигна робота. Ето това е една добра причина да не гледате турски филми. Напъна робота отзад, разбираш ли, при което злодея такъв се качи на кораба и се отлетя от земята и от тогава мразеше земляните. Просто защото не беше случило на хора. Това е готино. Сега трябва да кажем, че има хуй турски филми, защото Саш каза, какви са тия... Ксенофоби. Извинявай, ти се вълнуваш от мнението на другите ли? Не, не се вълнувам от мнението на другите. Треско да му показва, че не се вълнувам от мнението на другите. Какво е това на тениската? Не знам, не го разбирам. Това е някакъв пришелците филм, Копа, не е готин. Да. Няма добре. Робот. Да, това е inside job. Като подпитах Бла да каже своя избор за филми, той спомена първото му, което му дойде на ум за роботи, каза пришелците. И аз казах, там няма роботи, това са извънземни. Защо? Обоснови се. Аз тотално не разбрах въпроса. Нека бъда игнорант. Защо да. Каза пришелците, като казах роботи? Истината, че аз като казах Alien City, имах преди по принцип цялата поредица пришелеца, където ти винаги имаш някакви киборгове. Киборджи. Да. Киборджи, също визирах основно първите два, нали, където имаш интересни, наистина много интересни роботи и много интересно представяне на изкуствен интелект, като... Да, те бяха някакси подчинени на корпорацията, нали, на Weyland Yutani в първия случай. Във втория случай беше пък обратното. Това беше малко като Терминатор 2, когато разменяш ролите, нали, всъщност. Знаеш ли какво е са това скромне, че има някакво отношение, може би е интересно да го споменем. В първия пришелец, когато се разкрива кой робот е, тотална изненада. Мега, това е твист, който и до ден днешен си държи, нали? Но е клишето за лошата машина, която... Починява се на заповедите на корпорацията на Weyland Yutani, но все пак е клишето лошата машина срещу хората. Докато във втория филм вече имаме едно обръщане, нали, което Бишоп е добрия. Бишоп е добрия и това е преди Терминатор 2. Има го нюанса, в който яйцето в трета серия Бишоп го е взел, докато е ходил. Нали? Това са някакви спекулации обаче според мен. Първо са спекулации, второ това не е позицията на Кемерън, сигурно. Да, 100%. Това е интересно, да. Като различните да. Роботи в четвъртия пришелец нещо може да кажем за тази... Нищо хубаво. В третия, освен разкъсания Бишоп, имаш ли друг? Между другото, в удължената версия... Да. Не си, тройките изобщо не си го спомня. В удължената версия се вижда, че е робот, когато го удря и е тук половината му го няма. В кратката версия на филма не се разбира дали е робот, защото има и кръв даже. Да. Удължената версия, казвам удължена, не е режисьорската, защото Финчър няма нищо... Extended Penis Edition. Да, и е готино, но мен ми харесва ми идеята. Малко се разпиляхме. Това, което каза, е много вярно. И особено в Alien 3 малко се разкрива. Той в случая е за хубаво, според мен. Нали? Виждаме, че всъщност той не е човек Бишоп.
нали, просто Дейвид Финчер е пич, така че каквото и да направи, дори да противоречи на това, което сме очаквали, аз ще го одобря. Но ако говорихме за, когато говорихме за първоначалните роботи и в кино, и въобще в изкуство, Чапек, който прави, нали, въпросите CPS-а, мисля, че сега тук ще си изложа, аз ще кажа 20-те години, но не знам кога е писана. Аз се четох доста късно и когато е четох, се почувства горе-долу така, когато гледах Метрополис. Почти всичките основни теми са вече изчерпани. Това е и това, което Влади каза, е много вярно, че всъщност не е толкова важно дали ти имаш гол Арно Шварценегер. Метрополис. По-важното е до какъв начин този сюжет, нали, този архетип ще бъде развит като форма. Това вече трябва да се. Понеже върват кадри от Терминатор 2, той се връзва и с темата, който... върху които ние имаме ужасно много права. Дали можеш някой друг да изиграе Терминатора? Не. По принцип Ланс Хендриксън не трябва да играе Терминатора. Това е бил оригиналният кастинг на първи Терминатор. Сериозно? Да, Ланс Хендриксън, който играе всъщност робот в Aliens, нали? И в крайна сметка взимат Арни, а Ланс Хендриксън става някакво ченге, което го застрелват. А това е момента, в който Земята е на точното разстояние от Слънцето, Луната е за стабилност. Това е, когато всичко се е подредило по брилянтен начин, за да се роди тази легенда. Зодия робот е Шварценегер. Да, Зодия робот. Това е звездното ти обяснение, така ли? Звездното обяснение. Да. Ето това е най-великият робот на света. Това робот Т-1000, е Бългой. Т-1000. Машина е. Просто не е робот, но е машина. Не знам, мен ми доставя истинско удоволствие. Робърт Патрик е перфектният кастинг. Това е точно по-як заради, от първият термин. Заради съществуването, да, на, да. Заради съществуването е на Т-1000, аз не виждам смисъл да се прави Терминатор 3, 4, 5, Генезис, Дженезис, Дженесис, Тенесис, Мензис, не знам какъв, разбираш ли? Да. Той е съвършен. Съвършен, как може да го биеш то, освен да го, очевидно да го... С разтопен метал, да. Само така. Ема той трябва да имаш леяр на наоколо. Към, към! Той няма да дойде втори път, той не е глупав толкова. Не, да. Може, ако те се самообучават, нали, така беше непрекъснато. Абсолютно. Това е много от основните е такива. Влади, държи се доста роботизирано, имам чуш, че всеки момент мога да ти поискам чай, ти ще си го извадиш от някъде. Това е моят метод по Станиславски да навляза в темата. Когато говорим за роботи, аз трябва да се държа като биомеханична машина, която не изпитва емоции и чувства. И със сигурност не мога да регистрира погрешните аргументи. Някъде рани. Имаш ли рани, където мога да. Мога ли от някъде да намеря бяло вещество, по което да разбера, че си като бишъп или като аш. Има, да. Може да пробваш. Не си слай, да. Има много място да провериш дали има бял в него. Не знам. Прекъсване за реклама, моля. Не, рано е за реклами, защото в момента върви една епична сцена от Матрицата. Само аз изчервявам за ваша сметка. Не. Епична матрица. Макар че ти имаш. Ето сега, тук е момента, в който Влади може да каже повече за матрицата, тъй като ние сме по-резервирани към този филм. Да. Защо ни кефи? Има ли роботи в матрицата? Еми, реално има. Момент, официално становище, операция кефи. Операция кефи. Операция кино, кефи ли се на матрицата? Да, но не колкото. Ти защо отговаряш? Някои хора. Да, това операция е кино, това съм аз. Айде човекът институция. Аз се кефа точно колкото Благоя, той се кефи колкото мене. Аз мятам, че хората е супер. Аз съм голям фен на матрицата, но не смятам, че най-великото нещо излиза от някога 90-те години. Някои хора му се кланят, най-добрият сценарий ever. Просто ми харесва. Предпочитам други sci-fi филми пред него. Няма да ми влезе в топ 10 най-добри sci-fi филми на всички времена. Със сигурност. Даже и с роботи няма да ми влезе. Топ 10? Що? Просто не знам, други дето ми харесва. Не казвам, че, например, ще може да е по-добрия филм, по-добре направен монтаж, ефекти, изпълнение. Просто не ми е най-любимия филм. Ай, беше сериозно компрометиран от двете безумни продължения. Няма проблеми. Интересно съм да първото продължение като 3, половин филм. Да, от двете. Да. Първи, това е рейв. Рейв партито е. Окей, рейв партито. Или непрекъснатото говорене е там на, на оракула, на архитекта, на Ленамо. Не, филма за Орай задълбава в псевдофилософско мъмбо джамбо. Това е най-хубавото, да намериш точния... Точният баланс между философското... Не, просто за продълженията на брат и сестра Вашовски, Луната се отдалечи от Слънцето, звездите не се бяха подредили толкова добре. Ох, а този филм колко е болезнен. За Джупитер ли? Колко е болезнен този филм? Ще се отклоним по филм. Или роботите. Да, Еди Редмейн. Той, от някъде ми е познат, май наскоро взе Оскар. Да. Ако не сте разбрали от Оскарите кой е спечелил и кой е останал, да, гледайте предния епизод на Inglourious Basterds. Не точно предния епизод. Не, да, бе, да. Един от предния излезли на истории. По-по-по-пред. Момент, коя дата сме днес, да. Между другото, да. Има ли по-велик филм на тема андроиди, роботи и самосъзнаване, дали съм робот или човек от Blade Runner?
Може би от най-великите sci-fi филми създавани някакви. Добър въпрос. Аз не мога да кажа, според мен. Ако говорим за филми, които са свързани с тема роботи и изкуствени хора, за мен Метрополис продължава да е номер едно. Сори, просто наистина смятам, че е номер едно. Но Blade Runner е в топ 3. Ама, извинявам се за рекването. Метрополис, Метрополис не му е това идеята най-важното нещо за самоосъзнаване. Това е алегория, по-скоро антиутопия. Естествено. Да, и за обществото. Докато Влади както постави въпроса, аз мисля, че поне не се сещам за, да, за по-добър. Но ако говорим вече за изкуствен интелект. За човек и за самосъздаване. Без съмнение HAL 9000 от 2001 космическо одисея. За изкуствен интелект. Ако не, да. Що? Мисля, че и тук не мога. Не, защото реално... Джуд Ло в изкуствен интелект. Джуд Ло е Джиголо Джо, той е робот. Джиголо Джо. Така ли? Супер, да. Remember me to the latest. Велик робот. Супер е, да. Мен много ми харесва. Но аз искам да скандализирам пришелец пористите в тази... Не може да скандализираш. В това прекрасно, разкошно, добре осветено студио. Като кажа, че може би най-добрият, най-качественият робот, написан и изигран в последните 10 години в киното е Дейвид на Майкъл Фасбендер в Прометей. Твърдо за. Страхотен образ и страхотен робот. Аз съм съгласен. Но... Фасбендер беше супер във филма. Фасбендер в принцип е супер. Жалко, че филма не беше много-много супер. Беше окей, спокойно, дръж се. Какво? Да, аз нямам проблеми. Аз му давам 7 от 10. Ти си казал това, че по милост му давам 7. Не по милост, по кефобалът. Аз си го гледам вкъщи, си го гледам на Blu-ray. Има тъпоти... Най-смешно изглеждаш робот. Най-смешно? Да, Артудито. Не, си трипио е по-смешно. Най-смешно изглеждащия робот. Робин Уилямс Не, той е нелеп. Робин Уилямс за 200 годишни. Чакай. Той е нелеп. Момент. Артудито е микровълната печка. C-3PO е артрита. Да. Окей, съгласен. Месингови артрита. Знаеш ли кой е нелепо изглеждаш робот? Ретро роботите са тези. Остави за Артудито, няма да говорим, защото ще стане бой. Ще стане бой. Ме, дори... Защо? Дори този Клато ли се казваше? Клато? Той робот ли? Не. Горд от... Така да е, така... Рей Уилямс. Е, между другото, това е тотална класика. Рей Чарлз. Ето Благо е казал. От The Day the Earth Stood Still оригинала. Версията не с Киану Ривз, нали? Не, Клато. Клато е извън земя. Клато е извън земя. Мисля, че се казва Горд сега. Горд, точно така. Или Грот. Киану Ривз е добър робот. Горд. Киану Ривз просто трябваше да играе робота, да играеш извън земя. Но той не е нелеп, Той е як робот, той е лош и значи... трепе наред. Е, не е лош. Когато Киану е Ривз... Как? Той убива кой? Там... Кой е лош? Значи, деня? Идват с идеята да им помогнат да превъзмогнем нали, лошото на човечеството, самоунищожение и тем подобно, но общо взето убива хора. Абе, убива. Аз не си спомням. Не убива никой вече. Убива, бе. Абе, всичко е... Това е иллюзия, бе, мен. Кой спомена 200 годишен човек? Аз много не ме кефи, човек. Защо? Не ме кефи този човек. Не ме кефи като работен нелеп визуално. Робин Уилямс е окей, ма това, че един актьор те кефи начава, че да е спотим. Те са го направили да изглежда. Изглежда нелеп този робот, но... Аз не харесвам бруталния фетиш на Крис Колумбус към мелодрамата и желанието му да те накара да се разплачеш на... От смях и от прекалено да. Солидно се опитва да упражнява емоционален рекет върху зрителя и на момент става бутафорно. Ма знаеш какъв материал... 200 годишен човек и консенсусно разочарование, не знам. Ти може би си един от 200-те човека, които харесват 200 годишен човек, да. Ако го харесваш. Ти харесваш ли? Да. Аз харесвам книгата, много ми харесва. Идеята за робота, който иска да стане човек. Значи не знам колко мелодрама прави Кълъмбъс, обаче аз съм си ревла и на 200 годишен човек се разтепих. Така че, извинявай, че не съм толкова турбо мъжкар. Като такъв като мъжкаря Влади, нали, който между другото гледах в Чапи. О, чувствителен братко, повярвам ми, и аз да плаках като малко дете, но заради смехотворните драматургични особености на един друг филм с Хю Джакман, който участва в Чапи, да. Но беше надигран, както каза Дринов в прическата и късата. И този филм също е с роботи, се казва Real Steel. Real Steel, отвратително. И, между другото, бях го забрал този филм. Аз съм го гледал само веднъж. И смятам, че има публика за този филм, спортистчета, които нали, си падат по ММА и... Мамбо Джамбо ММА. Да, Superstitious Focus Focus и други такива... Той е нелеп филм, е абсолютно драматургично сгрешен. От друга страна е гениално прост, защото всъщност таргет публиката, таргет аудиторията, феновете на бойните спортове, постоянно говорят за звездите на ММА, бокс и други бойни спортове като за машини. И в един момент си кажеш, окей, да го правим, верно с истински машини. Аз съм съгласен, освен това по Discovery сме гледали такива Robot Wars, ето сгубяват малки роботчети и се бият. Това е интересно. Някой е взел това и го е пренесъл на голям екран с социална критика. Аз смятам, че Real Steel е тъп филм, но
Това са звездите е един вид критика на, на нашето общество и обсесията по звезди. Едва ли обаче те са имали тази идея, като са правили филма? А, това е рил стил на стероиди. Малко под волата. Ако говорим за роботизирано порно, никой не е по-екстремен от Трансформърс на Майкъл Бей. А, Трансформърс може да бъде да се бият, е ти да, да обаче да тук има един малко такъв... Той е малко с един филм два жанра, защото те са едновременно с това и извънземни, освен че са роботи. Няма значение. Просто на друга планета са ги направили. А те роботи? Не, това има расата. Това има расата. Те така са се родили ли? Да. Как се ражда оптимус? Създадени са от едни извънземни, които са органични. От металната роботизирана вагина. То самия франчайз не знае как. Чакай, ти не знаеш. Редкон, всеки втори епизод е нещо различно. Ето. То не са... Аз искам да направя официално обращение от Inglourious Guns към Майкъл Бей. Искаме епизод 1 на Трансформърс и да разберем как се ражда. Как се ражда? Елче. Разбираш ли? Да си, сега ще дойдат гиковете и ще... Ма то е ясно как се ражда. Да в четвърта част, която вече бяха споменали. Това ще е яко. И представиш си, ще има напъване. Такова живо раждане на... Това го имаше... Маска и плацента. Раждане на робот в робот и анимационния филм, който излезе точно от студиото Sky, какво беше? Blue Sky и Sky... Няма значение, дето бяха направили... Но това би го гледал. Ice Age. Детето им дойде в кашончето и двата робота си го сгубиха. Беше много симпатично. Това е единственото хубаво нещо, което мога да кажа за анимационния филм. В четвъртия Трансформер беше загатното как са създадени трансформери. Това е един съплот от целият франчайз, който те първа ще се... А какво стана с тази искрата, с не знам си какво? Ма тъпо е, бе, разбираш. Какво стана, човек? Какво стана? Кажи ми ти там. Визуално, ето това клипче, което виждаме в момента. Се появи Рози Хънтингтън, нали? Човек. Това е дето си го гледаш. Аз мога да го гледам това нон-стоп как се трансформират. Просто е жестоко. Пробужда детето в мене. Всичко друго е болезнено за гледане. Не бе, яко е, бе. Това може да пробужда детето със специални нужди. Да. Special care needs. Смисъл, яки са. Тия неща са яки. Дайте да не се заглеждаме. Трансформерите се трансформират. Ясно е, че... Добре, ясно е, че Inglourious Guns просто са луди фенове на Трансформерс. Това вече няма кой да разобедим. Най-големите фенове. Наскоро сме платени, си... дадат ни пари, за да го харесваме. Много си дадат пари, да. И да плюеме четвъртия, който е шедьова. С това момченце тук. Да, постмодерен шедьова. С това дриновче тук. Добре, никой не спомена... Добре, анимациите никой не спомена. Споменаха роботи. Как? Току-що каза как се роди роботчето в роботи. Една от най-добрите анимации на последен роботи е Iron Giant, която Дринов не харесва, защото е грубо сърдечен. Iron Giant е прекрасен. Кой каза, че не харесвам? Не казах, че Дринов е глупав, не Iron Giant. Ама Iron Giant беше много Спилбъргов. На брат Бърт. Много Спилбъргов. Харесвам, просто не ми е най-любим. Ама добре, а Лоли? Пак ли аз съм единствената момиченце, което не бе? Аз съм огромен фен на Лоли. Уоли е окей, I guess. И Уоли има дълбочина, както и Лего Муви има дълбочина. Хора за тия дете няма дълбочина. Идеята на хората, които не харесват Уоли е, че първата половина е... Събира бокук. Класи над да, над да, това е моят проблем. Значи, в момента, в който Лоли ходи и обикали, да, ти викаш някакви малки чарчета, му мърдат и идва едно лъсково момиче и ти усещаш любовта и мога да се олицетвори с тези... Това цялото си протича във филма, това че се появяват филманите, да, които... Това втората появата на хората филма става ужасно тъп, човек. Но е готино, не става лош филм, просто деноминира първата половина изцяло. Супер е. Освен това трябва да подчертаем, че Лоли е дизайнерски изплагиатстван от номер 5 от късно съединение робота. Джони номер 5. Това от Мамбо номер 5 ли е? Не, но Мамбо може би е от Джони, не знам. Ага. Това е не лош 80-тарски филм, такъв чизи филм, разбира се, би имало ви сравнително. Който е почти като Чапи. И Чапи да. Там тема. Джони 5 също беше тема. Военен робот, да. Който... Светкавец ли го дари? Късо съединение. Така се казва филма. Ето сега на екрана нещо, което наскоро си припомнихме с Дринов и продължава да е доста яко, макар че постарява е филма, разбира се, но тематично е абсолютно актуален. Не е случайно, че сега ще има ремейк. Това е история на света ли е? Това кое е? Това не, реално е... Автора на Jurassic Park. Кой беше това? Майкъл Крайтън? Майкъл Китън. Един от най-големите хора, жалко, че почина. Ти ще кажеш, защото Jurassic Park ти е любим. Това е прото Jurassic Park и прото Терминатор. Значи аз бях изненадан, нали, когато видиш името на Майкъл Крайтън, веднага мога да направиш паралела с Jurassic Park, нали, за увеселителния парк, за затворението, което се обръща срещу хората. Но за Терминатор не очаквах, бях забравял тотално. Има кадри едно към едно на Unstoppable робота, робота, който не може да бъде спрян, който го гони нашия. Юл Бринър е прото Терминатора, от до. Абсолютно. И другото, което ми хареса е, че тук това го бях забравял, че не беше техниката, която винаги се обръща, а че имаше някакъв вирус, една друга тема, която Майкъл Крайтън обича от щамата Андромеда.
той е човек на науката и за него е интересно да, да разсъждава по такива теми. Тук се заразявах от някакъв вирус тези роботи и от това поводях. Това, това много ми хареса. Иначе имаше проблеми, да. Не, всъщност ще я кажа, не, просто тия каубой извънземни, ама то там си извънземни, не е с роботи, така е. Да. Но си е простотия. Да. Но си е простотия, ама дали да, имало нещо общо да. С това? Нещо, което тръгна като добра идея, това каубой срещу извънземни, казаха, ще правим каубой срещу извънземни, ще го направим сериозната работа, защото всички други са сериозни. Батман е сериозен, значи ние ще вземем тема като каубой срещу извънземни и ще го направим сериозен, the real deal. Човек, как може да имаш, да, the real steel ще го направим, как може да имаш идея като каубой срещу извънземни и да не се забавляваш по най-безобразния, такъв нелеп начин? А да го правиш сериозно и с Даниел Крейг да, да, да се мотат по тим. Да, обаче Оливия Уайлд, Оливия Уайлд, като излиза от водата, имам един близък план, с точите такива водни капчици по лицето. Фетишите на Дринов. Може, може камерите да се обърнат някой друг човек две минути по чипка за прекалено вълнение. Да, такова. Ераус, как беше? Кале думата? Или да хода на... Еразнат съм. Добре. При Леля весела. Да микрофона, прикака, прикака весела. Ако се окаже, че Оливия Уайлд е някакъв тип робот, ти отново си гейм. Да, о, аз съм гейм all the way. Добре, роботик муви, който очаквате? Аз очаквам Westworld сериала на Джонатан. Може и по-добрия, но не знам, ще видим. На Алекс Гарланд. Това исках да чуя. Това беше темата за нашия... Да, от тук тръгна цялото, да. И да, нека да поздравим разпространителите, че с този феноменалния филм, превод. Се, не, да. Няма превода, не ме интересува. Превода обикновено се... как се казва? Как този робот? Праща се на студиото да го одобрят. Много неща са... Да, колективен грях, ако филма се казва. Въпросът е, че зле. Този филм идва в България. Супер. Може да кажеш името на филма, защото това само не казаха май. На български? Да. Значи, не го знам. Аз го видях, запазили си го на латиница както е. Екс-машина или както... Да. Не знам как се произнася, те точно това можеха просто да го напишат на български. Не са и след това са добавили от понеже то идва от латиница това. Да. Ла-ла-ла-ла и значи Господ на... Бог. Да. Бог. Да. Да. Бог на... Deus Ex Machina, да. Да. Това е този... Това е много старо, да. Бог от машината. Така са го. Две точки Бог от машината. Според мен този филм трябваше да остане с това заглавие в оригинал. Окей, да, това не е лошо. Аз съм файн. Аз не знаех, че така са го превели. Това е окей. Въпросът е дали ще има нещо... Това е от тия филми, които много, много малък шанс имат разочароват. Много малък шанс. В Англия вече излезна. В Англия вече излезна, има доста положителни ревюта, но тук в случая този филм не е толкова колкото за роботи, колкото за изкуствения интелект, за самосъзнаването и освен това има някакъв. И за някакъв финален обрат. Според мен ще е филм за манипулацията. Той каза, да. Защото той е робот. Да, да. Веднага той го е разгадал. Според мен този филм не няма да е. Да е хубав за това. Че ще има само искам официално съобщение за феновете на роботите, на феновете на роботите в киното и на феновете на Inglourious Basterds, естествено. Само след седмица този филм може да се гледа по кината. Така че отидете и да го гледате по кината, не да теглите като Дринов, примерно. Той вече прибира се, сяда, тегли, блъска. Той го гледа на телефона. Скриншотове, само скриншотове. 700 мегабайта. На телефона е сега при Адойна си припомних Лоренс Арабски, поне споменахме Дейвид. Да, който се вдъхновяваше. Да, и си го изгледах много тъп филм, между другото. Не знам, нищо не видях. Да, някакви малки фигурки. Няма близки помни. Това е скучен ли ти беше? Скучен ли беше, за нищо не става. Да гледаш Гравити на телефон. Да гледаш Гравити на телефон. Някакъв космос там. Само в един космос. А на другия полюс на положителни ревюта и добро приемане, някой имаше ли съмнителното удоволствие да гледа снимания в България филм на Антони Бандерас? Филмът не беше толкова лош. Това само трейлър съм го гледал. Аз не го гледах. Аз го гледах, не беше толкова лош. Покажете на това момче изхода. Ти гледал ли си го? Не съм. Бе, някой от вас гледал ли го? Аз не. Трейлър гледал ли го? Аз няма да кажа нищо. Окей, значи никой от вас гледал. Inglourious Basterds никога не гледа. За разлика от тебе няма да говоря. Никой не ги слуша. Автомата не е супер зле, не е вау, но е окей. Окей. 7 от 10 му давам. Стои младо момче. Не го мразиш и не се мразиш. Не се мраза след това. Стои малко момче. Добре, аз робота не е ли много аз робота? От трейлъра изглежда. Много е чапи после. Стои малко момче. Стои малко момче, което събира по 50 стотинки пред мола. Няма, замръзнало е. Рискува да не яде хляб. Събира 9,50 ужасно скъпи билети. И отива да гледа Автоматика. Да. Автоботика, автоматика. Съпромат отива да гледа. Просто защото имаше ти си казал, много, имаше...
Е, те вече го дават по другите кина, ония дигиталните кина. Между другото, във филма имаше нещо много, много страшно и това беше Мелани Грифит. Мелинда Графит, както казваше майката на една наша приятелка. Доста лоша операция си е направила, в трейлера още се вижда. Не знам какво операция си е направила, човек, оперирах се само. Аз винаги съм я харесал като млада, според мен е хубава. Обаче, не знам, ако си е харесвал като млада, значи не е било видно. Е, отново друсане. Отново друсане, така става. Да, и Антонио Бандерас. Сега, пак матрицата. Но да, понеже за Автомата, дай да кажем и за Аз Робота. То... Точно, да. Сега кажа, че Уил Смит трябва да играе Нео, а Уил Смит направил iRobot. Да. Готин ли е iRobot за вас? За мен е окей. Пак окей. Няма ги дам тия пари, няма го гледам. Ако се върна назад във времето, няма го гледам. А не, да е филм за кино, що? Много хора не го обичат, аз съм фен. Композиционно е супер, освен това много як дизайн имат нещата. Малко, на мен ми е малко Apple-ски, според мен би спечелил, ако беше малко по-мрачен, но определено го харесвам. Не го сравнявам с работите на Еза Казимов по никакъв начин. Да, също по-важно е да се дистанцира това по-скоро. Това е грешно, но да. Иначе като такъв тип неонуарче с детектива, Както стана дума и преди, Аз Робота реално е лека версия на Blade Runner. Blade Runner е the real shit, но е смисъл дълбочина. Sony на мен много ми харесва. Робота ми харесва как е изигран. Аудио, такива ефектите ми харесват много. Така технически ми е приятен. Но иначе не е, нали, не е нещо да се подхваща. Не е Blade Runner, определено не. Но щеше да спечели от малко повече мрак. Не е толкова шайни. И като си помисли само, че е от режисьора на Града на мрака. Да. Алекс Пройс, който... Алекс Пройс трябва да дадат повече шансове. Той не прави нищо. Но е и последния филм, който нали, само аз го харесвам заради двете катастрофи. Knowing. В Knowing беше... катастрофата с влака и самолета, само заради това мога да го гледам и накрая със слънчевото... Слънчевото... Накрая апокалипсис е както много як. Както казах, това е компрометирано е това. Много е компрометирано, обаче... Много як е като... А някой казва компрометирано. Компрометирано. Като крем вирши някой и като Истанбул. Истанбул. Добре, освен да приключим това безумен роботизиран мамбо-джамбо, дето го правим, последен въпрос. Ако бихте искали да изчукате някой робот, кой всъщност за Дринов? За Дринов е ясно, че ще е жиголото от AI. Jutwall all the way, нали? Не, женският вариант на жиголото. Е, това беше, мой, ама... Аз имам резерва. Аз имам резерва също. И аз имам резерва. Степфордските съпруги, ама от ремейк. А, взех ли ти? Не, си окей. А, добре. Степфордските съпруги, твоя на тази. На коя от всичките? На бившата госпожа Крус. Ей, ди, колко има е супер красива. Добре. Независимо ли робот или не. Кого би тук? Твоята приятелка тя не е каза за мацката от Екс Махина, че е отвратително красива. Тя е супер. Така че аз избирам мацката от трейлера на Екс Махина. Ама ти не си го гледал? Да, може да се окаже кучка. Не, кажи за... И да му нарежи чорапите на Той ми открадна жигол от AI. Да беше казал, че си избрал. Казвам трейлера. Тя е много хубава. И мина за 30 секунди. 30 секунди, shut the fuck up, Влади. Въпреки компрометирания филм, аз все пак бих заложил на Терминатрицата Локина от Т3. Доста и аз бих заложил, защото може да си увеличава гърдите по желание. Много ме дразни това Т3, но окей, да. Ти-екс. Пиче, да. Аз за тебе поръчам един робот, който не споменахме. Не знам дали е женски. Не е женски, защото се казва Роби. Мисля, че се казва Роби да робот от Forbidden Planet. Гледай си този филм. Ти ми слагаш на мене, не? Това е един от най-известните роботи в историята на киното, който се появява и в други филми, доколкото знам. В Зоната на здрача и в версия на Wonder Woman се появява. Той е тотална нелепица. Той е един от най-смешно изглеждащите роботи. Не знам, най-смешно изглеждащите робот може би беше Бухала от Clash of the Titans, но това е друга тема. Добре, аз ако трябва да си избера... И във втори се появява някой му пука. На мен ми пука. Не, че на някой му пука. Защото не е само заради ташака, т.е. освен за металните ташаши. В Трансформа стига. Не, човек. Си-3PO бих правил. Секс с Си-3PO. Любов с Си-3PO. Радикално, но ти харесвам извора. Защото е толкова... Толкова е притеснен, толкова е невинен, как се разхожда само по стрижда. Абе, Марвин, бе, как не споменахме Марвин да му оправя ставите малко. От пътеводител на галактически стопа. Да, той ми правил секс с Марвин заради Марвин. Го с Алан Рикман, нали, основно. Да, обичам Алан Рикман. Човек, никой от вас не спомена Дейта от Стар Трек, примерно. И то не мога да споменя всички роботи. Защо?
Защото Inglourious Guns са неквалитетно мнение. Не се очете, деца. А от коя планета е Дейта, не знаеме. Майко, Мексико. Не. Край, това е. Мексико не е планета. Мексико е слънчева система. Не, това е смисъл. Според мен, мисля, че е напълно достатъчно да приключим в точно този момент, тъй като Inglourious Guns са incompetent. И на английски не могат да говорят. Некомпетентни кънтове. А, така, кажа си го на български. Това е. Благодарим ви отново, че успяхте да издържите до края на предаването. Заповядайте да ни гледате отново. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Нещо, което Влади много обича да казвам всеки път. И това е, до нови срещи с Inglourious Guns. Чао, чао!